Хора, аз съм Веленката БГ и днес ще реагираме на един много интересен канал, който ми излезе, докато просто си гледам в YouTube, чуех се какво да гледам и изведнъж ми излезе някакъв канал, който не го разбирам. На български имам чувство, че е създаден от изкуствен интелект и на всичкото отгоре е записан. В смисъл, изглежда ето така. Все едно говоря, но говоря някакви други неща. И буквално един човек говори 3 часа по-късно и аудиото се чува преди това. И чакам 3 часа да спре и той. Значи, примерно, аудиото започва и един човек казва и започват. Добре, аз ще бъда добър. Няма да съм толкова голям хейтър. Ще дам линк да се абонирате, ако искате. Ако искате се абонирайте, става за гледане. Малко е кринч. По-добре да си го гледате само вие, защото честно казано ще срам, ако си го гледаш при приятели. И ако покажеш кой гледаш. Но аз ще бъда искрен и ще дам линк и ще ви препоръчвам да се абонирате. Окей. Аз още не съм започнал. Снимам го, но не съм започнал да го гледам. Сега ще видим какво ще правим. Като цяло ще реагираме на канала. И честита нова година! Happy birthday! Една година от канал, което не е много, но пак е добре, че се случва. Добре, стига съм говорил интро 2 минути. Нека да започваме. Така, започнахме. Значи, първо отиваме надолу и виждаме журото, че са на лайвстрим. Не съм си... Чакай, сега. Не е на лайв. О, ще гледаме лайфа, човек. Карах се с ученик. Няма да гледаме лайфа, защото те са малки откъси, така че... О, боже, какво правя? Добре, отиваме в Home. И сега... Брат, то като го виждам, като е грозен. Между другото, аз знам по принцип, че е хейтър, защото преди това съм го гледал. Ай, пускам. 119 хиляди гледания! Брат, аз трябва да започвам да озвучавам и да правя такива неща, бе. То това как получава 119 хиляди гледания? За месец август в jimbim.bg. Дишайте по-свободно. Лепенките... Ах, и ми държиш тон! Добре. Сега ще ви покажа аз на всички. Затова ви говоря. Приятели, това, което сега ще видите в YouTube, никога сега не е правил. Затова нека всеки от вас да напише по 5 коментара, за да се разпространи видеото навсякъде. Приятно гледане на всички. Ето. Сине, хайде по-бързо, че закъсняваме. На мен ми предстои работа. Мамо, нататък ще вървя сам. Какво значи сам? Да не би да живееш сам? Вече съм голям, на 11 години съм, само мога да ходя. Майката е като някакъв самосвал. Защо? Защо ме измъчвам? Защо се измъчвам да гледам това? Значи от първите 26 секунди вече съм депресиран. Как ще гледам нещо 10 минути, бе? Аз да не съм някакъв ненормалник. Окей, явно ще трябва да гледам. На училище. Да не би да се срамуваш от родната си майка? Не се срамувам от теб, просто всички са ученици вече ходят сами на училище. Не ме интересува какво правят съучениците ти. Мамо, моля те. Всички уроци ли си направи вчера? Да, нали сама ги провери? А раницата напълно ли си събрал? Нищо не си забравил? Нищо не съм забравил. Добре, щом толкова се страхуваш от мен, можеш да вървиш сам нататък. Добре, чао, другото. Имам чувство, че Дима, понеже така се казва героя отзад, е герой. Да, защото гледах един епизод, то не е епизод, вие май го видяхте и заглавието беше "Влюбих се с ученичка". И в едно видео, като започваше, пише: "Аз съм била много послушна тази година. Дима е момиче и е влюбена в момиче." Добре. Да не изпадаме. А мама няма ли да целунеш? Мамо, стига да е. Добре, тичай. Но днес да донесеш добри оценки вкъщи. Добре, чао.
Защо точно моята майка е такава? Все се гледи с мен. Телепортиране. Той е Ендърмен. О, Той здрасти, е Дим. Какво Ендърмен. днеска без И майка се ли да иде на телепортира. училище? Той Да, и какво? е Просто без майка ти Ендърмен. нищо не можеш. Ендърмен. Какво? Как изобщо стигна сам? Защо постоянно се заяждате? О, мами, си внимавай да не се разплачеш. Айде, махай се вече. Диего. Писна ми, постоянно ме тормозят. Пича е най-низки от Здравейте всички. всички. Имам Ясно. чувство, че е Както някакъв. винаги. О, Настя. Привет, Дима! Здравей, Настя. Направи ли биологията за днес? Нали не ни дадоха биология? Мали чай. Дадоха, трябваше Той да направим 2 упражнения. чайчи. Маличи. Ма то грамотевици, бе. Дай ще се върна след малко, че направо ще ми гръмне къща. Окей. Върнахме се. Тук ще затвори вратата, за да не чуваме как... Аз от тук го... Стойте. Да, сега спря. Окей, да продължавам. Да, прилича на една от класа. Айде, бе. Леле, сигурно съм забравил да си запиша. Всички чухте ли, Дима не си направи биологията за днес? Какво? Да кажем ли на учителката? А не може ли просто да млъкнете? Ти защо О, го защитаваш? Да не си се защитаване. влюбил? Настя се е влюбила в Дима. Много смешно. Колко голяма Никога не съм драма се влюбила. определено има. Настя, първо Вълнените питай майката на емоции. Дима дали можеш да го обичаш. Млъкни! На мен ли го Млъкни! казва? Не разбрах. Какво става тук? Чухте ли звънеца? Александра Юриева. Просто имаме един нахален в класа. Аз съм... Значи, защо и викат Александра Юриева? Според мен е по-логично, според мен, да й викат госпожо, ако е възможно. Добре, те си знаят. Нахалния? Така, всички си решавайте проблемите извън училище. Сега започваме урокът. Моля, седнете. Леле, писна ми. Чули Лиглио, ще си поговорим след училище. Защо си се заел с мен? Нямаш ли си друга работа? Моли се. Какво? А ти знаеш ли какъв си? Ти си пикло. Да, това беше много кринч. Не казах ли ясно? Тишина в класа. Защо все той се заяжда с мен? Писна ми вече. Вижте отгоре. Тук горе вдясно ще ви го градя. Вижте, влюбих се в съученичка. Вижте. Смисъл. Точно. Кой ще ми припомни какво беше домашното? Веднъж ще момче, веднъж ще Дима може да отговори. Аз ли? Дима може сам да си отговори, нали така, Дима? Да, мога. И какво беше? Александра Юриева, просто не знаех какво ни беше зададено, извинете. Дима, Тогава защо говори да? Мога. What do you mean? справете се, когато ви говори учителят. Станах. Защо не знаете какво е домашното? Не си го записах. А не можехте ли да попитате някой от съучениците си? Можех. И защо не попитахте? Защото са тъпи. Те буквално 100% не знаят си те. Той не е виновен. За първи път ще го кажа, но той не е виновен. Той е невинен елф, който трябва да е на свобода. Само, че има майка като трамвай. Но това е друг сон. Това е друг въпрос. Приятели. Добре, разбрах. Дневника на бюрото ми и сядайте. Защо? Дневника ми на на бюрото. домашна работа? Може ли без дневника, моля? Ще си го направя за следващия път. Хайде дневника на бюрото ми веднага. Леле, майка ми ще ме убие. Наистина съм забравил да го запиша. И така, има ли още някой, който не е знаел какво ни беше заданието за днес? Не, всички сме го направили. Отлично, тогава има ли желаящи да отговорят? Ако ни беше така в класа да ни проверяват домашните, до сега ще да съм отлични, бе. Ма то голям кеф при тях. Имате ли домашно? Дай да видим Дима. Ти нямаш домашно. Вие направихте ли си домашното? Да, госпожа Юриева. Добре, тогава да продължаваме. Как? Маличи заваля навънка. Само да не ми се събори къщата. Това може да ме е последното видео. Чай, че не мога. Ясно. Кора от ръце. Добре, щом се толкова отговори Не, за изпълнението усека на на моите гора. задачи, нека да извадим двойни листове хартия и сега ще направим контролно. Контролно? Контролно. Не казах. Ама нали наскоро имахме контролно? Страшно. Ще има още едно. Това нарушава правата ни. Не може толкова често да имаме контролни. Какво? И кой ви го каза?
Ей, тоя, вижте му прическата. Вижте му каква е... Добре, няма. Това? Видях в TikTok, един юрист го Видях обясняваше. TikTok. Юрист? Омага, много сме оригинални. Много. Ама много. Така продължа. TikTok не видяхте ли, че не може да не си правите домашното? Не съм виждал. Тогава вижте. Еми, А сега изведете двойни листове чакай, и тогава започвайте. вижте. Тя иска да не си правя домашните ладиуми. Леле, целият клас не си направи домашното, ама само на мен ми взеха дневника. Ама Винаги за става това. така, целият свят е срещу мен. Дима, имаш ли лист? Да, имам. Сега ще ти дам. Само А на да мен се ще може целуне. ли? Той ми иска лист, може би иска да се сдобрим. Имам, ще ти дам. Последен ми остана. Ето, дръж. Благодаря, глупак. Какво значи глупак? Дима, Пича ще е ми толкова дадеш ли стъп, че не лист? знае какво е глупак. Този го е пранквал 50 000 пъти. Реши да му го даде. И не знае какво е глупак. Абе, то отзад за камерата да не е извънземно. Аз те Чаче. ми тък му го дадох на Сергей. Ама аз първа те Сега? попитах. Просто си мислех... Добре, не се... Значи, виж. Сега. Ако добавим едно А. Сега. И съм гей. What do you say? Ай, пусти се! Снявай, ще намеря друг. Сергей е пълен лицемер, само се прави на добър, когато му трябва нещо. Всички ли имат листове? Да. Да. Отлично, Да. тогава можем да започнем само два варианта. Първи, втори. Дима, ако напишеш добре контролната си работа, няма да ти пише забележка в дневника. Да, Ясно ли? Александра Юрьева, благодаря ви. Всичко е в твоите ръце. Давам 15 минути за контролното. Можете да започвате. Така, добре. Какво имаме тук? 6 въпроса. Леле, ама трябва обязателно да ги реша, иначе мама ще ме убие. Първи въпрос. Аз ще Клетъчна убия. структура имат растения, живи организми. Тя може да убие, когато си иска. Само да скочи върху тебе и ще се задушиш. Или живо... Какво? Какво е това? Дима, ако искаш, мога да ти помогна. И аз съм първи вариант. Благодаря ти, Настя. Така, не разбрах какво става там на последните чинове. Дима беше. Аз ли? Дима, контролната работа е самостоятелна, ясно ли е? Да, ясно е. Защо Още не се една забележка оправдаеш? и ще пишеш работата до мен. Ясно? Да. Разбрали? Обърни се. Втори въпрос. Раздразнителност е характерна. На кого е характерна? Пети Мигрена. въпрос. Това го знам. Момче. В човешкото тяло има повече вода. Отговорка. Какво правиш? Стига си гледа, обърни се. Не дей да хленчиш, сравнявам си отговорите с твоите. Сравнявай с някой друг. Дима, Да, Настя, какво? на първи въпрос Какво на първи? Не разбирам. Какво е това? Б? Точно, Б. Така, на първи е Б. Вече имам 2 отговора от 6. Какво е на първи? Не знам, гледай при другите. Ти какво наглееш ли? Дай да препиша. Няма да дам. Така, последните чинове. Казах, че още една забележка. Александра Юрьева, това пак е Дима. Винаги ме кара да му дам да преписва, а аз му казвам, че няма да му дам. Това не е вярно, лъжеш. Така, не възнамерявам да се занимавам с вас тук. И двамата предайте работите си веднага. Александра Ей, Юрьева. Дима, най-сетни казах ти, че то ако се сега представиш добре на гей. контролното, няма да ти пише забележка. Но ти дори с това не се справи. Ама аз честно не преписвах от Сергей, всичко сам си правих. Ретропреносима. Ох, те му реклами! Май са самоубили! 40 лева 76. Бягай! Преписвах от Сергей, всичко сам си правих. Сергей, дай ми твоя дневник. Да, давай. Нямам дневник. Какво? Как така нямаш? Отвори си раницата. Нямате право да ровите в нещата ми. А ти имаш ли право да ми проваляш часа? Не го провалям аз, а този идиот отзад вечно ме разсейва. Аз ли съм идиота? Между другото, той е твой съученик и Не, може... значи, няма как, чакай, че го проверих с... Няма как да знае какво е идиот, а да не знае какво е табак. Охо! Качвам това видео и се хвърлям от балкона. Аз ли съм идиота? Между другото, той е твой съученик и може да ти стане най-добър приятел някой ден. Да, не. Това клипче нямаше никаква логика. Няма да гледам останалите 3 минути, ще загуба още 3000 мозъчни клетки. По-добре да свършим това видео тук. Аз бях Велин Ктабги, вие понякога може и да сте Велин, а от мен чао. Отива се на балкона.